Здравейте отново. Реших, че е време малко техника да ви науча. И този път това е разбъркване, с което се запазва горната карта. Как става това? Примерно някой човек избира си карта. Слагаме някъде по средата на тестето и с любим метод я качваме пак най-отгоре. Който искате метод си използвате, всякаква техника става, просто да е най-отгоре. И сега, все пак да разбъркаме тестето, за да е по-ефикасен трика, да си мислят, че вече е разбъркано и няма никакъв шанс да се познае картата или там каквото се прави в трика. Ето, разбъркваме. Но горната карта винаги си остава отгоре. Сега да ви покажа какво става всъщност. Така, ако тестето е с лицето надолу и ние искаме да запазим най-горната карта, ето в този случай е сото пика, хващаме с ръката, придържащата ръка и тази карта, която искаме да запазим, трябва да е към дънта на придържащата ръка. Ето по този начин. След което другата ръка идва отдолу и прихваща тестето. Ето по този начин. Ето тук тези 3 пръста, може и 4, имат контакт с картата и след като повдигнем тестето, както е при Overhand Shuffle, общо взето правим разбъркването отгоре, но запазвайки най-горната карта. Както виждате, се приплъзва и пада с другите карти. Ето го сото пика. След което си продължаваме съвсем нормално разбъркване. Ето така. Ето отново да видите. Ето сега имам 2 карти. И отгоре им разбърквам останалото тесте. Ето отново. Пада в ръката ми. Сега в друг ъгъл. Ето сега ще видите. И продължаваме да разбъркваме. Може да се запази долната карта, но захватът е различен. Пак към дънта на придържащата ръка. Ето, това е долната карта. Пак по същия начин. Ето е. И до разбъркване. Ако искате с червена карта, ще ви го покажа да следите. Ето, примерно червената карта искаме. Ето вижте как се отлепя от тестето и разбъркваме отгоре. И тя пак си е тук. Ето сега ще видите. Ето е червената карта. И разбъркваме отгоре. Това беше тази техника за разбъркване на тестето, запазвайки горната карта. Надявам се, че ще ви помогне в различни фокуси и е много ефикасно, защото изглежда наистина, че разбърквате тестето без да правите някакви интересни движения. И това беше. Благодаря ви.